Днес обаче българското кино чества своя рожден ден. Става на 101 години. Аз честитя празника на всички хора, работещи в киноиндустрията, и си пожелавам като зрител да се снима много българско кино, да ставаме все по-добри, да грабваме награди на международни форуми. Точно с снимането на български филм е свързано и следващото видео. Здравей, Гала! Намирам се в село Габарево на снимачната площадка на нов български филм с участието на родни звезди като Веселин Плачков и Любен Чаталов. Действието на филма се разиграва от 60-те години до днешни дни, а в момента нашите зрители виждат ексклузивни кадри от сцена, която пресъздава 1985 година. Правим един филм, който е на ръба на поезията, в който се преплитат три линии, подобно на ДНК. Една поетична драма, в която ще видим много падения и много върхове. Филм, който задава повече въпроси, отколкото да дава отговори. Имаме 10 месеца да снимем различни сезони. Имаме много тежки снимки. Ще покажем много красоти на България. Ще покажем едно производство, дето България е първа в света. Производство на розовото масло. Вече 4 века. Ще покажем историята на един герой от 10 години до сега. С неговите падения, с висините му, как израства, как успява всичко да постигне тук. И успял да задържи много хора в областта, да не отидат да берат маслини, да мият чини на запад, а да си гледат тук семейството и да гледат рози. Значи, героя, той си е истински човек, когато аз познавам. Човек, на който, меко казано, се възхищавам, тъй като познах добре през последните няколко месеца. Доста силна личност, изградена от времето, препятствията, точно тия хора, които харесваме, така наречени чешити, които фактически променят хода на историята в света винаги. И доста богат образ в доста сложна комбинация от качества. И е предизвикателство да го играеш, това човек. Весо Плачков, в един момент ще го видим 150 кила. Той трябва да изиграе много сериозна роля. Има, трябва да изиграе две възрасти. И от, значи, от 28 до 54. Аз винаги съм казвал, че няма значение дали играеш един образ от времето на римляните или образ от времето на хайдутите, нали, на дякона или сегашен съвременник наш. Въпросът е пред една личност, решенията, които трябва да вземе чисто мъжко, защото мъжа си е мъж и трябва да вземе решение, трябва да направи нещо. Това винаги е адекватно на ситуацията и е валидно за времето. А ролята, която играя, е директора на розоварната, и това е от хората, онези хора, които така и не успяха да се приспособят към новите изисквания, към промените, останал в едно минало без бъдеще. А дали бъдещето на България, децата, харесват българските филми? За съжаление съм само на 13. Обичам киното, но нямам за сега български любим филм. Не си имала до сега желание или възможност да гледаш български филм? Ами не съм знаела някой от тях. Сега, като наблюдаваш бекстейдж, как се снима един български филм, не ти ли е вече по-интересно и да следиш бъдещите филми, които ще излизат? Ами определено ще ги следа и наистина ми е много интересно. Исках да кажа, че много е важно, че в този филм, без значение тематиката на другите неща, основното, което искаме да покажем, е, че няма значение нито правителства, нито чужбина, нищо. Искаме да покажем, че българите имаме достатъчно качества, достатъчно ресурс да се оправим сами. Това, което ни липсва, е вярата в нас си. А този филм основно става въпрос за това. Нашата си вътрешна сила, която сега търсим и не може да я намерим. А тя е тук, ние я газим в момента. И някакво се възхищаваме на другите неща, ние си ги имаме. И как се казваше филма? Роза. Дамасцена. Да. Гала, не
знам дали филмът ще завърши с хепи-енд за героя на Веско Плачко, но пък знам, че аз ще се опитам да се пребера от Габарево до София в най-сигурните ръце, защото мен народната милиция ме пази. Не се знае. Боже, знае ли се, не се ли знае? Тука ли е Инчето, Инче? А, опазила те е, значи, родната милиция. Добре ми дошла, красива и опазена. Да. Кажи ми, ти возила ли се някога в кола на народната милиция? Не, завидях ти. Еми да, аз тук на кафе, мечта след мечта. Аз бъдвам. Я разкажи малко за снимките, още как ти се стори на снимачната площадка. Както пътуването до София беше много вълнуващо, разбира се, на снимачната площадка беше най-вълнуващо. Лично за мен беше още по-интересно, че се снимаше сцена, която пресъздава време, в което дори аз не съм била родена. Защото целият филм ще проследи интересни истории от няколко десетилетия и по този начин се дава възможност за прочит на времето на хора, които не са живели в това време, същото време да направят и паралел със своята гледна точка от времената, в които те вече са живяли. Абсолютен перфекционизъм на екипа. Няколко часа стояхме да снимаме, в които се заснемаше кратка сцена, но просто дубъл след дубъл. Хубавото беше, че имаше много деца около снимачната площадка, на които видимо с интерес следяха всичко, което се случва. И както видяхме в видеото, имаше момиченце, което не беше гледало никога български филм, но точно заради това, че присъстваше на такива снимки, прояви интерес, обеща, че ще се заинтересува повече, ще гледай за напред повече български филми. Децата ни български филми. Ами Гала, представиш ли се, че инициалите Народна милиция, децата се чудиха защо на колата има абревиатура на английски, на латиница. Да. Не я свързват с това българско съкрещение. Но пък... Интересно е било, значи днес, пак да кажем, е рожден ден на българското кино, 101 години от първата публична прожекция на Боби Ране Галант. И днес българското кино празнува своя рожден ден. Нещо знаеш ли какво ще се случва? Някакви събития, нещо посветено, нещо, което хората ще могат да видят, да отидат някъде. Да, има такива събития. Миналата година беше 100 годишната. Тя беше чествана с множество инициативи. Знаеш, БНБ пусна специална сребърна юбилейна монета от Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията пък издадоха специална марка. А София бе обявена от ЮНЕСКО за творчески град на киното. През 2015 година с подкрепата на националния филм в център са били реализирани близо 50 пълнометражни, късометражни, игрални, документални и анимационни продукции, които зарадваха зрители както у нас, така и в чужбина. Хубавото е, че днес денят на българското кино ще бъде отбелязан под наслова София в киното и киното в София. По случай празника ще има вход свободен в столичното кино Одеон. Ден на българското кино. От 14.45 могат хората, които имат възможност да посетят специалист по всичко, след което няколко прожекции ще има на документални филми за София. А пък в кино Люмиер вечерта от 20.30 ще има прожекция на филма София 100 години столица на българското кино. Хубав празник. Чудесно. Още веднъж да поздравим всички, които работят в киноиндустрията с празника. Инче, не ми казва редакторката, но мисля, че нямаме повече време, защото имаме много специална среща. Знаеш, че днес чакам на гости рожденничка. Тя е прекрасна, много неща има да ни разказва. Винаги екстравагантна, винаги хубава. Веднага след рекламата само ще видите. Само заради нея си давам от минутките, защото тя наистина ги заслужава. Добре, колко съм ти благодарна. Веднага след рекламата. Рекламата ще я посрещне на кафе.